Щом отидох чак до Пловдив, за да пробвам този рамен, то определено имах високи очаквания и се оправдаха. Мястото е Мака рамен и се намира в Капана. Ето тук можете да видите интериора, а сега ще видите и менюто. Те предлагат рамен както с финско, така и с патешко, така и веджи рамен. Също така много готини предястия, десерти и сега ще видите по-натам какво си взехме. Ето тук можете да видите и какви коктейли предлагат. Започваме с домашно кимчи, което беше невероятно. Кимчето също така е супер полезно за организма. След това продължихме с торпедо с кариди с люта майонеза и микс от тяхната гьоза, 3 парчета вегетарианска и 3 парчета местна. Това може би е най-добрата гьоза, която аз съм пробвала. След това продължихме с тяхното лимитирано предложение, което бяха пилешки корейски глазирани хапки. Скоро пак ще ги има, така че дори да не ги откриете, скоро пак ще ги пуснат. Много ми харесаха. Аз още съм впечатлена и още си мисля за тази гьоза. Наистина, просто ако ви се хапва нещо по-леко и не искате да хапвате цял рамен там, то заложете на гьозата, няма да сбъркате. Време е и за рамена. Аз си взех с свинско месо, а моята приятелка си взе с патешко магре. Ето го моя. Изключителен баланс на вкусовете. Бульонът беше много плътен, месото беше чудесно приготвено, повечето от свинските рамени, които аз съм пробвала до сега. Месото винаги ми е било прекалено мазно, тук беше чудесно, нямаше никаква мазнина, яйцето беше супер, нудлите бяха супер вкусни, имаше и много готини гъби, просто великолепно. След това завършихме с един десерт по повод Свети Валентин, естествено, с бял шоколад и ягоди отвътре, който също беше супер, аз съм възхитена.